Свобода, Санчо, просперитет и демокрация. За 36 години то не ни рекетираха мутри. То не ни ограбиха спестяванията банките тъмън 2 пъти. То не бяха финансови, имотни, че дори и киберпирамиди. То не бяха купони за хляб, не бяха и опашки за бензин, които май пак ще се повторят. И накрая, Санчо, заплатите малки, но достойни, защото скоро ще бъдат в евро. А каква икономика изградихме? Нарязахме заводите за скрап, защото желязото е скъпо. Закрихме ядрените мощности, защото така е по-екологично. Разпродадахме ток, вода, мини, всичко, което е обект на националната сигурност, на големи международни компании, които да източат парите ни навън, защото така е в пазарната икономика. Създадахме прецедент. Продадахме за $1 национален самолетен превозвач, Гадзееви. Нали ги помните? А сега се чудат как да си вършат всичко наобратно, без да го наричат национализация. Ами каква социална икономика изградихме? Закрихме стотици училища, закрихме стотици болници. Като влезнеш в поликлиниката, прилича на морга. Тъмни коридори, тук-таме свети някоя лампа. Не знаеш дали няма ти е последното ходене при джипито. Идваха да ни управляват царе, пожарникари, леви либерали, десни либерали. Всякакви се изредиха. Десетки служебни кабинети. Кой ли не се опита нещо да открадне от тази държава? Но ние все пак някак оцеляхме. Но от до година дупе да ни е яко. Честит празник на всички българи!